Клекни и стани рязко. Браво. То можеш приземявайки я прибираш. Я към мене. Трясно. А, така. Ай се, горе, нагоре и напред. Добре. Хубаво, навежи, навежи. До пето пускай и навежи, навежи. Събирай, точно така, събирай се. Тивай на петине, дей на квадрицеп. Пета, пета. Тивай бързо на пети. Малко, малко, не е нужно на високо. Да.